Казвам се Жечка Георгиева и съм директор на Варненска търговска гимназия. Едно преобразено училище. Училище, в което средата, която създадахме с Life Source Charity, промени изцяло отношението и на колегите, и на учениците. Това, което се наблюдава, че тази среда кара учениците ни да бъдат по-внимателни, да не бягат и да не се блъскат по коридорите, сами пазят тапетите. Колегите работят в една прекрасна среда, която ги мотивира още повече. Светло, просторно, няма ги бежавите цокли и всяко едно нещо, което направиха, направиха заедно деца, ученици и учители. Затова и цветята, които посетиха, и тематичните сакси отново са на тяхна грижа. Това, което наблюдавам като тенденция, е, че много повече деца и родители се обаждат за нашето училище, защото са чули за новата среда, която е коренно различна от училищата в другите училища в града. Освен това, при малък досег с тапетите, идват веднага да ми докладват и идваме заедно да проверим дали има някакви поражения. Много са интересни. Нямаме поражения по тапетите, макар и в тази трудна година, в която малко присъстваха децата в училище, опазихме всичко. Те го опазиха. Много са щастливи, много са горди с това, което имат и постоянно препостват всичките тези красоти, които сме си направили в училище, благодарение, разбира се, на Life Source Charity. И още веднъж, всички колеги, които могат да се докоснат до тази програма, съветвам ви да го направят, макар и с много труд, но той беше споделен труд. Променената среда мотивира всички участници в процеса. Родителите, като дойдат, са много впечатлени от това, което имаме като учебна среда и ни отличават от останалите.